ние обичаме да обвиняваме за своите неблагополучия някакви външни фактори. Това е много тъжно. Ние не ни се получава, примерно на мен с нощите не ми стана една работа и са виновни сороси и извънземните, нали, примерно. Или аз, примерно, взимам ниска заплата и джендерите определено носят вина за това и така нататък. А, пак в Библията, която аз, аз цитирам Библията, въпреки че съм не нали, показваха, не гледай. Защо виждаш слънката в окото на брат си градата в своето не виждаш? Но често сами се предсакваме. Не ни е виновен никой. Това, колкото по-бързо го разберем, толкова по-леко ще живеем и толкова по-бързо ще тръгнем напред. Според мен. Но сме се докарали до много тежка ситуация. Искрено се опитвам това послание, което ти току-що отправи в 15 секунди, аз да го пропагандирам абсолютно открито във всеки свой епизод. Наистина човек трябва да поеме отговорност за себе си и нямаше да се представя колко хора ме атакуват в интернет и чета, и виждам някакви лица на нормални хора, които разминавам по улиците. Нали? Да. Отделно троловете. Те, половината, те ми, половина, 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 половината ми гилдия това са хора, класически музиканти, режисьори. Вчера един режисьор беше така гадост написал по моя адрес, че не можах да повярвам, аз съм го виждал никога. Да, бе, брат. Торба с лайна, която кой по улицата си излива лайната, върху нямам си какво, <същ> дебела свиня. Така. Никога не съм го виждал. От къде защото? тази омраза, брат? Аз това режисьор, тази. човек, който прави филми, различ, който прави изкуство. Ти какъв човек трябва си да правиш изкуство и да носиш тая горчива гадост в себе си? И най-интересно, че аз, поне, аз съм много язвим в едно отношение каквото и да стане, когато нали, спора стигне до някъде, те казват, ти нямаш право да на нещо, си дебел. И разговора приключва, аз вероятно съм дебел, така е. Полагам усилия, свалих 22 кг последните 3 месеца, но въпреки всичко пак съм дебел. Най-вероятно и винаги така ще остана. Това е аргумент. И да допълня за тези профили, понеже още ми е предсъзнанието техните лица. Наистина, това са млади, стари, мъже, жени. Съпте. Всякакви прослови, които таят толкова отвратителни чувства към други. Независимо, че тук е конкретно с мен случая, но те по същия начин изливат тая гня си към други хора. Е, мамка му, не могат ли да усетят, че това първо ги яде, второ ги саботира и трето, по никакъв начин не могат да обърнат енергията към себе си, за да могат да поникнат. През 2018-та още бях общински съветник и здобих се, над... се един фен, много интересен фен а, беше някакъв активист на несъществуващата вече политическа партия Деус, който носеше някакво име фалшиво, разбира се, Кирил, не знам си какъв. А, в началото всичко започна и ми беше много смешно. Човек постоянно, нали, такъв смисъл, говори за някакви много неща. Типа на, примерно, сега жена ти да гледа, като ти умираш, после синът ти, не знам си какво. Това ти етики, го пише. Да, чакай сам. Нали, после неща от типа на платил съм вече на едни хора да го пречукат, знам къде живее, знам къде е смисъл, почват такива насякъде във Facebook коментари под статии мои и така нататък. Една сутрин получавам мой надгромен паметник от него на лично съобщение, датата на раждането ми, датата на тая година, 2018, в която ще умра. След това снимка пред блока ми, пред моя вход. И аз не издържах. И казах това. Аз, мен не ме страх. Куче, което Лай, не хапе. само, че то път викам, няма да стане така, защото някои хора трябва да знаят докъде мога могат стигнат. И всичко това скриншотнах и оттам топор-топор. Явор Колев още беше компютърни престъпления, ГДБ, отивам там. Така и така, искам да подам сигнал. дох при Явор Колев, той ме прати там при един друг пич от тея. Там се влиза много сложно, става си долу всички телефони, заключват и ги въобще. Аз казвам, скийте са, пич, не бе, е страх, че нещо ще ми се случи. Нали? Смисъл, ако някой реши нещо да ми направи, той няма да ми пише. Нали? Ще ми изчупи ръцете некъде и така. Нали? ви да, ми... Като... Да. Те като... значи, ски са добре, че си дошъл, защото така па на фиксация нали? не е много яко. И казаха, ние ще го намерим кое. Намериха го за 10 дни. Каза се някакъв неуспял музикант, който живее примерно в Мадрид, българин. Фанаха го по имейлите му. Да, такъв с профил активист на все още не съществуващото ДБ по това време, Деос. Mm -hmm. а, и ми казаха, от тук нататък а ние сега ще го препратим към прокуратурата това нещо. И чакам аз, викат ме след дестина ни в ГДБ, потивам. И връчват писмо от прокуратурата, което казва, ами да, ние видяхме това, разбрахме кой е, така, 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 ние не смятаме, че това е заплаха към вас, смятаме, че това е обида, ние не можем да го съдиме, защото не мислим, че това е заплаха и може и вие да си го съдите в частно дело. Братя и сестри, 59% от хората, които консумират YouTube канала Чефо, все още не са се абонирали и не са цъкнали към банка. Ако го направите, уважаеми 59%, ви гарантирам, че мога да ви върна все повече качество и все повече количество на това, което създавам, защото така ще вляза в пустия YouTube алгоритъм. Направете го. Абонамент към банка Мирси. Не се консултирах с адвокати. В частно дело, ако го съдиш, максимум, който мога да отрескаш нещо от 3000 лева, примерно. И общото няма никакъв смисъл, защото си изкъсаш нервите, делото му продължи самата и време. те не можеха да го намерят да му връчат призовка между другото и така нататък и така нататък. И аз се отказах. А ти защо не го блокира по принцип? Той, когато разбра, че има някакъв проблем, защото той разбра, си изтри абсолютно всички профили, абсолютно всичко изчезна, никога повече да. не се появи. Нали? Смисъл. Но, защо ти го разказвам това всичко? Кажи. Защото хората у нас системата е така, правосъдната, а че ти и да се случи нещо такова, да те заплашват, както и за, теб, тебе се случва и с мен, и с нея си, ти не му направиш да нищо. Ти си обречен общо взето да водиш някакво частно дело, си го съдиш 3000 лева, я го съдиш, я не, се занимаваш 100 години и някой, някой ден, нали, такъв, който е по-пребозал с някакви невролептици, примерно, не си взел хапчетата, ще дойде ще е умне, примерно, защото и какво? какво ще се случи после. Тая безнаказаност, а, хората, вижте, трябва да се научат, че има едни граници, които не бива да преминаваш. И аз, между другото, знам коя е тази граница, която не бива да прескачам. Колкото и да не те харесвам като идеология, колкото и да не харесвам всичко, което ти пишеш и говориш, никой няма си да си позволят обида на външен вид. Направи ли го това? Значи съм минал тази червена линия. Аз вече не съм човек, аз съм лайно. В смисъл, от тук нататък аз не заслужавам никакво уважение никога. Ад хоминем ли беше това? Даже не ад хоминем. То ад хоминем е да кажеш за една цяла група, аз го правя също това, между другото. Та, цялата група не стават за нищо, те са едикви си. Права го, като се ядо съм го правя. Но да се доби... Но да обиждаш някой на външен вид. Или да, да, говориш за близките му, или не си. Това вече е гнусно. Това вече ни, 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 превръща от хора в някакви скотове, в някакви неща, които нямат право. Много ниска Накрая да. котката ти няма да иска да яде, като и да дадеш храна. Ако... А между другото, също, и за, за, сексуална ориентация. Същото. Понеже аз не мога да разбера как може да се гордееш със сексуалната си ориентация и да заклеймяваш тази на другия човек. Импич, това ли си постигнал? Да се родиш така. Никой Ева. не бива да се интересува от никого къде, с кой, как и защо си бърка по дубките. Това си е негова работа. Сега, от тук нататък, нали, оправи се в живота. В смисъл, не са ти виновни те хора, които около те гейството не е заразно. Няма да се рази някой с гей вируси, нали? Не съществува такова нещо. Не, не съм чул поне. Има много случаи на осиновени деца от гей брак, които накрая стават хетеро. смисъл, Товище... Да, може да има някакви условия повече, но я си представи. Аз винаги, между другото, понеже едно време в старото ми панкарско минало, аз по-скоро се подиграх доста с гей хората. Признавам си. Доста преживях катарзис през следващите години. Влюби се в мъж. Да, разбира се, естествено. А, в азист. И... <сък> години по-късно се замислих един ден представи си колко много такива изоставени деца има, дето никой не ги поглежда. Нали? Те излизат от някакви домове на 18 години, понеже няма какво да правят, няма къде да отидат. Някакви от тях стават престъпници, наркомани, не си какво. Някой ден той ще те заколи на улицата. Никой нали? е по-добре да го синови, някой гей двойка, нали? дори под риска той да стане гей, защото има такъв модел. Или той да стане някакъв престъпник, нали? да ходи да, ти заколи детето нали? за 20 стинки, защото няма за хероин. Нали? Чисто прагматично. Това е някакъв доста силен аргумент, който мога да се даде за това, защо, примерно, това не е чак такава, такова табу, за което на линия тук говорим. А, знаеш ли напоследък какво разсъждавам? Защото постоянно се говори за грехопадението, хомосексуалното такова. Нали? Да, как, това то според ще... църквата е така, между другото. Това е факт. Да, да, но никой не говори за хетеросексуалния гняв. А, аз гняв, боже мили. А, грях. И задавам логичен въпрос. Кое е по-греховно? Дали да си един хетеросексуален човек, който ще си легне с 10 души от противоположния пол, Което и ще също... прави да. всякакви Което извращения. Което е смъртен грях. Нали? Да, да, именно. И ще прави всякакви извращения с тях. Не искам да ги цитирам в подкаста си. Или по-скоро да си легнеш с един човек, от същия пол и да го прегръщаш в едно легло, защото го обичаш. Значи според религията и двете не са окей. Okay. Така че свършваме този разговор тук, нали? Няма въобще за какво говорим. Но забелязваш как пропагандната е. теза е, че едното е много по-страшно от другото. Според мен това са някакви теми, които си, използва се някакъв първичен страх, а и така, общо взето в България населението малко по-консервативно настроено, също, защо, просто защото говорихме си защо. Образованието ни е такова, такива са ни нагласите, така сме си възпитали хората, така се случва, дали. То същия разговор и с наркотиците. Ние са, в смисъл, бър бъркваме цели понятия. Например, не знаем, че канабис е лекарство, признато на толкова много места. Ние викаме край марихуаната, боцкаме се с марихоланка, както пишат в там как беше майки срещу дрогата. И нещата са страшни, нали? А не си даме сметка, че има наркотици и наркотици. И че, и че този разговор също ли се състоял? Е че между другото, допре няколко години говорих с Юлян Караджов. Допре няколко години и кокаина се използва за медицински нужди. И благодарение на някакъв скандал, който се случи оттам на няко от там на някои от те и комисии за наркотични вещества. Те изведнъж са го събранили да се използва, защото са решили, че това е много скандално, и знам си какво. А той е изключително важен при някакви случаи на операции, при които хора не могат да бъдат. Ако епизодът с Венци Вицо ви е може да си пуснете и този с Жоро Любенов, и този с Марха Осмаева. Един от друг по-интересни са. Приятно гледане. Мерси. Чао.